Здравейте! Днес сме в зоопарка. И вижте кой ни посреща. Господин Паун с разтворена опашка. О, колко е красив! Браво! Много си красив. Да, браво, браво, давай. Да дойде някой. Айде, браво на тебе. Чао, да не те притесняваме повече. Кой се крие тук? Ето я другата птица. И ти си красива. Чао.